С аромата на пресни зеленчуци и приятелска атмосфера стартира инициативата на Сдружение за теб, която събра на едно място младежи в неравностойно положение и европейски доброволци. Храната е един универсален език, който премахва бариерите между хората, а самата дейност е по идея на германския доброволец Йонатан, който вече от 5 месеца и половина е в България. Готвенето е нещо много подходящо, като си има предвид различните нации, които сме събрали тук в момента. Така даваме възможност на младежите да научат и опознаят нашата култура, традиционните ястия, а и да не забравяме, че готварското изкуство остава за цял живот. Аз, например, мисля, че все още не съм толкова добър готвач, но пък имам подкрепа, иначе не знам дали бих се справил сам. В Сдружение за теб има трима доброволци по програмата Европейска доброволческа служба, като освен Йонатан, те са още Ахмет от Турция и Хана от Исландия. Тримата бяха много активни в приготвянето на първата от четирите традиционни кухни, а именно турската. В следващите седмици по реда си ще минат още германската, исландската и, разбира се, българската кухня. А защо избра точно това меню, разбрахме от главния готвач на деня Ахмет. Това, което ще се опитаме да сготвим, е много традиционно за турската кухня. Затова реших да споделя с другите хубавият му вкус. По време на усилената работа в кухнята, където всички бяха изключително активни, разбрахме повече за Сдружение за теб от Елина Райнова, която намери време за зрителите на ОРВ Медиа между рязането на зеленчуци. Ние сме сдружение, което работи в подкрепа на хора в неравностойно положение, като основно работим с младежи с увреждания. Това са основните ни дейности. Това е основната ни дейност. Организираме артистични въркшопове. В момента готвим заедно с младежите. В следващите месеци другите двама доброволци, Хана и Ахмет, ще започнат работа по своите идеи за личен проект. Със сигурност ще ги видите, ако следите www.orvmedia.com. Не можем да не кажем и мястото, на което се проведе тази инициатива, така популярният на всички варници Йохо хостел, младежкия хотел в града. Освен като хостел, мястото работи и като един вид интерактивен център, където хората могат да получат информация за най-различни прояви, които се случват в града. Основната идея на хостела е място за настаняване. Много малко хостели дори в света правят и подобни инициативи. А ние използваме зимното време, когато имаме по-малко гости, за да бъдем активни непрекъснато, да работим и да подкрепяме всякакъв вид инициативи. Няма да ви покажем крайния резултат от готвенето, защото стана просто неустоимо. Гарантираме и за вкуса. Гарантираме, че и европейски доброволци заедно с младежи в неравностойно положение са страхотна комбинация. Можете те и вие да се включите, просто намерете Сдружение за теб, най-лесно във Фейсбук и се присъединете към благородната им инициатива.